Адвокат Дерменджиев. Тази седмица дойде това е изненадващо за някои съобщение на Върховния касационен съд, че връща делото за несъстоятелността на корпоративна търговска банка. Освен това, Върховния касационен съд има и две искания към Конституционния съд за това кой може да жали, както вие казвате на юридически термин, една несъстоятелност. Казахте, че коя серия на сагата КТБ гледаме? Ами, понеже и в другата сага сериал бяха първо, четвърта, пета, шеста, те се изгледаха при нас, сега се връщаме в първи епизод. Тоест, от решението на Конституционния съд зависи вероятно това, което се случи в един момент, пак от изначално с казуса КТБ. Искате ли на широката публика, и които не са изкушени в юридическата тематика и не следят този казус, да обясните какво означава това? Че Върховния касационен съд връща делото по несъстоятелността на КТБ. На кого го връща? Кой ще трябва да го разгледа? И в крайна сметка това не спира несъстоятелността. А по принцип не бих казал, че терминът връща е правилен. По-скоро той го праща в Конституционния съд, където трябва да се произнесе самия Конституционен съд дали определени текстове на закона, на която база е обявена тази несъстоятелност, са законосъобразни или не. Тоест дали противоречат на Конституцията или не противоречат. Тъй като Конституцията определя широк кръг от правоотношения и взаимоотношения, законите ги конкретизират и в този случай Касационният съд задава този въпрос. И понеже не е компетентен да отменя текстове от законите, компетентен е Конституционният съд. Поради тази причина текстовете са там. Това, което може да се случи е, че ако Конституционният съд приеме, че това е основателно и действително, тези текстове в Закона за банковата несъстоятелност противоречат на Конституцията, тогава той термина, който се използва, тези текстове не се прилагат. Тоест, от тук възниква вече проблема. Дали това, което се случва, текстовете вече ги няма в закона, действа за напред, или трябва да върнем процеса за ретроактивен ефект. И тук мненията в този случай са доста разделени, да ви кажа, защото някои юристи поддържат тезата, че отмяната на от Конституционния съд действа за напред. Поради тази причина това не засяга въобще случая на казуса КТБ и всичко продължава както е до сега. Но доста голяма друга група юристи казват, че това не е така, защото всичко това е почастна жалба от въпросните компании, които са сезирали Касационния съд, който от своя страна е сезирал Конституционния съд. Текстовете са отменени, следователно връщаме фазата на производство апелативен съд, където нещата могат да бъдат обявени по друга форма и с друга дата. Например, какво? Първо да всичко се това, всичко което може да бъде върнато. Всичко може да бъде. Датата на несъстоятелността. Най-важният елемент от това и самата несъстоятелност може пък в крайна сметка някой друг състав да приеме, че не е била несъстоятелна банката. Че всички тези, които предупреждаваха, че предстои страшна юридическа каша от тук нататък, нали? Защото в един момент скандал, нали, упря до, как да кажа, до парите, до това кой е в банката, кой кого е изяла и така нататък. И се успокоиха нещата, бяха изплатени гарантираните влогове, след това започнаха цесиите, но така или иначе фундамента сякаш на въпроса беше, изглеждаше стабилен. И сега изведнъж излиза, че всичко е отново кота нула, така ли? Не бих казал кота нула, под въпрос е, защото все пак производство по несъстоятелност продължава, синдиците продължават да събират списъка на кредиторите, осърбяват се вземания, разпродават се активи, съответно се събират, обявяват се цесии на действителни, недействителни, маста по несъстоятелност също се увеличава, би трябвало да се увеличава с такива искове. Така че нещо се работи по въпроса. Въпросът е, че след време може да се окаже, че някои от тия действия са били незаконосъобразни. Тоест, може ли абсолютно всичко, примерно ето, въпросните решения на синдиците да бъдат атакувани? Ако Конституционният съд върне отново делото в Върховния административен съд? Съмняваме, че това ще се случи, защото в случая става по-за производство по несъстоятелност в Касационния съд. Актовете по отнемането на лиценз приключиха във Върховния административен съд, така че там няма какво да се получи повече по този въпрос. Въпросът са всичко чисто граждански последици, които могат да възникнат. И те, трудно е да се гадае какво ще се случи, но за мен е да се обяви, че банката е състоятелна в една бъдеща процедура, ми се струва малко вероятно. А датата на несъстоятелност? Датата на несъстоятелност по решението, което съм чел в така сравнително добре съм запознат на апелативния съд, е доста добре мотивирано и обосновано. Трудно би могло и тази дата да се промени. В крайна сметка може да се окаже, всичко това, което се случва, е едно просто една въртележка във времето, която няма да доведе до съществени промени. През това време, обаче, какво става?
синдиците или всъщност фонда за гарантиране на вземанията, публикува списъка на цесиите. Изключително интересен списък. Освен това списъкът на кредитите и така нататък. Какво предстои? Нашите зрители, една голяма част от тях знаят или поне разбраха през това време, че цесия не означава непременно спасяване на парите, защото могат да бъдат атакувани пред съда, така ли е? Да, всъщност... Тоест няма прихващания. Всъщност тази дата, която така сакрална дата, която се говори за обявяване на неплатежоспособност като дата на банката, това не означава непременно, че всичко след този период е незаконно съобразно, то е в един подозрителен период. Тоест в този подозрителен период, по преценка на синдиците, могат да се атакуват някои цесии, други могат и да не се атакуват. И това те правят. В момента не всички цесии са атакувани, те се атакуват в известен смисъл избирателно. Някои са атакувани около, мисля, че за около 400 и няколко милиона, други не са въобще атакувани. Но ако ви прави впечатление, има и нещо друго така интересно, свързано с тази тема. Появи се в пресната информация, че някои от бизнесите, свързани с такива цесии, които са вече придобити от трети лица бизнесмени, те се прехвърлят на четвърти и на пети лица. Тоест става едно вторично препродаване на активите и това в общи линии може да означава, че ако се стигне до ретроактивното връщане и обратно възстановяване на т.е. зануляване се едно на договора за цесия и връщане на активите обратно при тези, които са имали цесии в банката, обратно на кредита към това предприятие, може да се окаже, че нямат насреща субект. Т.е. предприятието вече отишло в трето или четвърто добросъвестно лице, на което не може да му се вмени обратно кредита. Т.е. Това исках да попитам. Там добросъвестното лице, както се казва, продажбата на трето добросъвестно лице, един вид спира всичко, така ли? Това е общия принцип в правото, освен ако не се окаже знание, умисъл и прочие, нали, нарочно извършена сделка с оглед избягване. Това всичко намалява масата на несъстоятелността. В известен смисъл намалява, защото цесията, ако да речем има една цесия за 10 милиона, срещу тази цесия от 10 милиона е погасен кредит, който е даден за 10 милиона, който би трябвало банката да събере заедно с лихвите. И в един момент тия 10 милиона не влизат в банката. Вие казахте нещо много интересно. Адвокат Дерменджиев, да кажа, ако съм пропуснал в началото, че адвокат Ивайло Дерменджиев е член на Лондонския арбитражен съд и на Лозанския спортен арбитражен съд. Затова, ако остане време за Валки, за Платини и Блатер след малко. Но, вие казахте подборно. Който казва подборно, трябва да каже какви са аргументите на някой да прави подбора. По какви? И какви аргументи са критериите, бих казал. Дали критериите по размери на цесии, като размер, като цена, или като рискови кредити, като рискови цесии. Защото аз не мога да кажа, че всички цесии, които са направени с оглед за някаква измама или нещо друго. Някои са правени за спасяване на средства, други са направени към предприятия, които са били в доста известен смисъл ликвидно връщане на тези кредити. Биха могли да ги върнат. А други са искали да връщат кредити. Някои са абсолютно фиктивни, но тук вече трябва да се прави анализ. Точно това е работа на синдик. Да направи анализ кои от тези цесии са направени с оглед да увредят масата по несъстоятелността и кои не са. Кой осигурява надзора на действията на синдиците? Кой следи дали синдиците действат в обществен интерес? Защото в крайна сметка гласоподавателите, данъкоплатците платиха сметката. Точно те би трябвало да осъществяват контрола фонда, именно фонда, който ги носи от тези синдици и съда. В крайна сметка съда е последния, който одобрява всяко едно действие на тези синдици и би могъл да следи за законосъобразните им действия. Но вие сами... Но публиката? Публиката не бих казал. Тя не е, както в предходния разговор, тя не е страна в процеса, т.е. няма право на жалба. Но пак тук е въпроса какво точно се цели и какво се гони. Възстановяване на по-голяма част от сумите или просто зануляване на такива едни операции, защото сам разбирате, че в тази банка операциите са хиляди. Те не биха могли, колко хора според вас трябва да седнат, за да анализират всеки един договор с всяка една цесия и да преценяват дали мътна вода, или не. В тази мътна вода кой печели? Или обикновено печелят по-големите риби в такива мътни води. И добре информираните. Да кажем обаче, това е само, как да кажа, вътрешният, българският, националният пласт. Аз ви бях поканил, когато излезе информацията за арбитражното дело във Вашингтон. Какво става на другото равнище? На международното, където няма мърдане. На това равнище делото, което е заведено, продължава да седи в някаква относителна висящност, но там делата не са бързи, развиват се в рамките на 2-3 години. Заведено за около,
150 милиона, като това е акционерния капитал, който са внесени, като има, така доколкото съм запознат, има така в исковата молба вкарана клауза, че може би ще бъде увеличен този в зависимост от вредите, които се претърпят допълнително. Така че това е една допълнителна така надвиснала гилотина, която виси над масата по несъстоятелност. За случай обаче няма да я плати масата по несъстоятелност, а държавата. За съжаление. И сега, по отношение на това, че днес дойде това съобщение, че FIFA е уволнила своя изпълнителен секретар Жером Валк, както казват на френски Валке в българската публичност. Какво става с Платини? Какво става с Блата? Всякъм тях Валк се присъединява. Ами, да ви кажа така с две думи каква е ситуацията, за да все пак да се ориентира и вашата публика на какъв етап са нещата. Етичната комисия се произнесе окончателно. Наказа и Блатер, и Платини с една и съща санкция като период 8 години да заемат ръководни дружества в организацията, която за Блатер фактически означава край на кариерата му предвид неговата възраст. За Платини не бих казал. Като и двамата заявиха готовност, че те ще обжалват това решение на етичната комисия в апелативната комисия на FIFA, която е окончателна и по-горна инстанция за тях. Но интересното е, че и самата комисия, която наложи наказанието, говоря за етичната комисия, която наложи наказанието, тя също каза, че ще обжалва, защото смята, че тази санкция е ниска. Това всичко при вас ли идва в Това в крайна сметка ще дойде в съда в Лозана, защото FIFA е починила компетентността си изцяло на съда в Лозана. Тоест, каквото и да реши апелативната комисия, дали ще ги накаже до живот или ще остави на 8 години или каквото и да било друго, който от тях да обжалва, ще дойде в крайна сметка при нас в Лозана. В какви срокове? Тъй като казахте, че онези арбитражи не бързат, вие спортните? Сроковете са, след като се произнесе окончателно апелативната комисия, в 21 дена след това имат право да жалба всяка една от ощетените страни, която смятат, че трябва да жали. А вие, съдът, в какъв период от време решавате? В рамките на 3 месеца ние трябва да се произнесеме, но по принцип има искания някой път за спешни процедури, но така или иначе Платини повече не може да участва в избора за президент на FIFA. Да, той няма такъв спешен интерес, който да го предизвиква. Така че рамките са общи рамки 3 или 4 месеца. За десерт в този разговор, вие имате ли прогноза, кой ще бъде следващият избран за шеф? Това йорданския принц. Ами като знам, че двама вече от кандидатите именно в съда в Лозана бяха така отказани последно техните кандидатури, просто не мога да ви кажа. Добре, много ви благодаря. Адвокат Ивайло Дерменджиев за КТБ, за арбитража в Вашингтон и за арбитража по отношение на Платини и Блатер.